Боян Николов се казвам, на 37 години вече. От София. От кога се занимаваш с каяк? 15 години. Името на пътешествието дойде случайно. Когато го бях измислил вече, че ще правя такова пътешествие един месец, четях една книга за Одисей. И погледнах горе-долу предполагаемите маршрути и се оказа, че ще карам почти по неговия маршрут. И оттам дойде името. Как се подготви за пътешествието? Подготвях се само технически, физически мисля, че си бях подготвен. Намерих лодка, персонализирах я, направих седалката по-удобна, някои други доработки за удобства по нея, храна, комуникация, всички въпроси, които можа да се сетя за пътешествието. Колко дълго е цялото пътешествие? Точно един месец, 30 дни. Точно 30 дни. Имаш ли представа какво разстояние си изминал за 30 дни? С почти голяма точност 938 км. Тръгнах от село Алмири, което е близо до Коринт, до Коринтския пролив. Как се стига до там? След 16 часа шофиране с кола. Първото предизвикателство на това пътешествие беше да се събера багажа в лодката. Началото ми беше много притеснение, даже първия един-два дни мисля, че си ме беше страх. Тръгнах просто и осъзнах, че ще трябва да греба един месец, а не бях древно толкова много и ми беше много притеснение. А не се ли притесняваш, че тръгваш сам? И това притеснително винаги, защото всеки малък инцидент може да стане много голям, когато си сам. Първия ден приедох малко, около 20 км и спрях, за да си подреда багажа наново, да си помисля хубаво, да се успокоя малко. На втория ден си беше кажи речи същото. Втори ден, 7:30 сутринта. Вчера тръгнах на 30 км от тук. Лодката е претоварена. Вече малко се успокои, багажа почва да сега на мястото. Гледахме на картата в началото, планирах малко напред. Въобще не беше малко безпокойно, първите 2 дни. Времето като цяло си беше много хубаво. Имаше някои дни, които ме преваля дъжд, друг ще силно вятър. Прогнози получавах по телефона, когато някой по-труден участък ми прескеше, се обаждах да ми кажат прогнозите. Оказа се, че прогнозите често пъти са неточни. На третия ден счупих чисто новото карбоново гребно, което си бях купил преди да тръгна. И как постъпи? И бях на няколко километра от брега и добутах с една лопатка до брега като скали. Опитах се да унищожа остатъка на брега и си запазих лопатките. А как спаси положението? И къде беше с това счупено гръбло? Имах резервно гръбло с мене за първи път, носех резервно, се оказа да го правя. Нито от спонсорите, които ми бяха на Воден Хоризонт, ми изпратиха ново резервно гръбло от град Неаполи в Гърция. Това е един от най-южните градове на Пелопонес. Но откакто го счупих до там, имаше 3-4 години. Φεύγει το αεροπλάνο, είχε παιδιά και αντίο. Στα κρεβένα, στην Καστοριά, στο Κοσταράζι, στην Κοζάνη το μυαλό μου έχει αργήσει λίγο να τα χάνει. Μπράβο, Βρύκαλα, Λάρισα, όλο και καρδίτσα, Καλαμπάκα, να
κατέβουμε από Това отсреща е остров Спецес. До там са 10 км някъде. Към остров Спецес имаше 10 км открито море, трябваше да прескрием канал. Там имаше големи вълни и се опитали да се филипите. Красиви неща в морето, които си видял, животни, които се виждат по повърхността, костенурки, купони. Видях един огромен скат повече по повърхността, повече от метър и половина диаметър. 3 големи костенурки срещна по пътя и един тюлен на остров Спецес направи първия пазар. Време за пазар. се разходих малко множество. Някои дистанции. Купих си паничка, ски млеко. Как издържаш в каяк? По колко часа гребеш? Различно. Аз специално се опитвах на всеки един час да спирам да си почивам. Ако има възможност да излязам в случаите да се разтъпча 10 минути, излизам. Ако няма, просто си седя в каяка, ям си бомбонки, пия си вода, пуша си цигарки. Но понякога минават 4 часа. Случва ми се и доста повече, преди да е възможност да изляза напред. Носих много лиофилизирана храна с мене. Общо взето за 7-8 дни можех само да ям. Но я мешах с спагети основно. Спагети с всичко. С кремвиши, с сирене, с кашкавал. Един път се случи да се наложи да изготвя с гъши пастет. И това беше много отвратително нещо. Печенята, да, влияят. Въпреки че основно това, което човек караш каяк го интересува, е посоката на вятъра. Повърхността на водата се движи с вятъра в общи линии, така че основното течение отдолу накъде че ли е по-малко глобин. Източната страна на Пелопонес пейзажа е много суров, много високи скали, докато знам има катерачни обекти там. Много слабо населен този бряг. Но пък селата, които се срещат по пътя, са много красиви пейзажи. Последната отсечка около 13 км много ме изнерви. През цялото време брега беше назъбен и отвесни скали без никаква възможност за излизане. И този страховит пейзаж през цялото време го гледах, но пък това село е жестоко. Страхотно място за спане точно преди Носмелеяс. Трябва да изчакам гребото до утре, затова ще използвам времето да постегна лодка. Това е поглед от хотела. Вляво далечината е остров Китира, а в дясно остров Елафонисос. Овче мляко в баничка. Супер. Изчаках там, реших да си направя дръжката на гребото по-удобна и затърсих термос и ланчо. Другите няма свободно по магазините. Купиш това благодаря човек в магазина. Има всичко, което иска. 23 април. Гребото още го няма в куриерския офис, така че продължавам да си почивам. Вчера, докато си търсих хотел или става под наем, навсякъде ми казаха, че е пълно. Накрая, когато намерих и си погледнах в огледалото, разбрах за какво става въпрос. Гребото ходих да проверявам от време на време дали не е дошъл за тия 2 дни. И накрая дойде.
много лесно. Никъде не трябваше да се подпиша, да се закривам, нещо такова. Сега имам 6 лопати с 2 дръжки. Все ще стигна до игумените. Багажа вече доста по-намаля. Но пак ми изглежда много. Отговарях обратно багажа в лодката и продължих. След това стигнах на западен Пелопонес. Сега съм тук. Тази част на Пелопонес е доста по-човешка от тази и тази. Тук има безкрайни плажове, места за почивки, колкото искаш. Докато тук си е направо страшно. Реших да спя тук, защото мястото е жестоко. Просто не можах да го подмия. Чакам вятъра, пробвах да ловя риба пак. За щастие на природозащитниците отново не хвана. От една седмица греба покрай едни безкрайни плажове, почти непрекъснато. Изкушават ме да изляза и да легна, а легнали не мога да стана. Съм си направил една котва. Това е против отплуване на лодката в нежелана посока през нощта. Свърши ми картата. Тръгнах от тук. Така. И сега съм тук. Утре трябва да карам към Закинтос. 20 на километра са до там. Ако е хубаво времето, разбира се. Вече съм на Закинтос. Ясно ги, че и венецианското влияние в архитектурата на града. Сутринта вятър се чуваше откъде да духа. В крайна сметка си спази обещанието и духна от изток, както беше по прогноза. Вчера гребах от град Килини до остров Закинтос. Това са 21 км. После гребах до най-северната точка на Закинтос. Това са още 25 км. Но се оказа, че няма къде да спа там и трябваше да се върна 5 км назад. И сега се чувствам леко уморен. Днеска мисля да се прехвърля на Кефалония. 20 км са до там. И там да остана един ден на къмпинг, да си почина малко. А наградата за усилията беше, че вчера видях тюлен. Съм излязъл на плажа, където има карета. Ето тук, по-известно като големи простигурки. Тук идва и други човеци, желащи да срещнат карета, но тръгват. Ποιος έχει κουράγιο να μην έτσι φαντάσου αποτρέπεσαι και Γιάννενα στην Ήπειρο βρεθήκαμε στην άξο και σε πάρω και σαν την παραδεισόπεδο της κάθω. Това е последния ден от отсечката. Бяхме 60 км от крайната цел. И ако искам да финиширам до края, до Гулница, трябваше доста да се напъна. Хората, които бяха дошли да ме вземат, трябваше да се прибират, защото бяха на работа. Από τη Θεσσαλονίκη και τη Δράμα, από το Αμύντεο στις Σέρες, μες στο πούλμαν περνούσαν οι ώρες και οι μέρες. Από Άρμα και Κέρο μέχρι και Βέρεια, Ελασσόνα και από Ξάνη και Καβάλα, μέχρι Πέρα Μηχανήνα, Αστρομάλια, Стигна до Гулница, точно на 30 лет. Από Χανιά στην Νερά, Πέτρα στα Μάταλα, Σιδηρά, από την Κεραμωτίου στην Άξια.
И така, напънах се и в крайна сметка успях. Радвам се, че успях да го направя в рамките на един месец, за колкото го бях планирал точно. И без никакви инциденти. Това пътуване нямаше да е възможно без подкрепата на спонсори и приятели, за което им благодаря. Сега мисля за следващото пътешествие до година, което ще е 2000 км. Ερχόμασταν από προσώτσα, από Χανιά στην Ιερά Πέτρα, στα Μάτα, Λασιτία, από την Κεραμωτή στην Αρχαία Ολυμπία, από την Κομωτινή Κεφαλονιάκη Παρισία, η Θράκη, γνωστή από ιστορία. Αυτό είναι Οδύσσια, δεν είναι περιοδία. Αυτό είναι Οδύσσια, δεν είναι περιοδία. Ραψ, καρέγες, καρέγε, γίκο. Ραψ, καρέγες, καρέγε, βάντρο. Ραψ, καρέγες, καρέγε, γίκο. Ραψ, καρέγες, καρέγε, βάντρο. Είμαι στη Ρόδο, είμαι στη Θάσο. Πού είμαι απόψε, κοντεύω να ξεχάσω. Πού είμαι απόψε, κοντεύω να ξεχάσω. Πού είμαι απόψε, παιδιά. Πού είμαι απόψε, παιδιά. Πού είμαι απόψε, παιδιά. Στο γκάζι απόψε συναντιούνται οι ζωές μας. Μικρόφωνο στον κόσμο να ακουστούνε οι φωνές μας. Στο γκάζι απόψε συναντιούνται οι ζωές μας. Μικρόφωνο στον κόσμο να ακουστούνε.